Знам, че реално ти също си научил много от тях, нека да не визираме, нали, само него, но какво е да работиш с тези хора на една сцена? Много неща. Първо трябва да си много отговорен точно към тия хора. Петър Ралчев. Той още като ми се обадя по телефона и ставам прав да говоря, без да се усещам. Такъв респект имам към този човек. Така скоро му шегуваме с него. Викам, нали, той целият ми живот мина да ти уча хората и той вика ми, не съм така да не си ги учил. И щом той те е поканил, ти трябва да отговориш максимално на неговите очаквания, защото на нас не ни е лесно да свирим с Петър. От тая гледна точка, че той свири акордеон, това е съвършен инструмент. Ние свирим на гадулката, кавала, тамбурата, те не са много направени за такива съревнования и срещи с този тип инструменти, като кларинет, акордеон. И ние даваме по 120% от нас, за да свирим темите, да не говоря за сола и за такива неща изобщо. От тази гледна точка не е лесно. От друга страна е безмерно удоволствие да гледаш цялата тази работа от 2 метра. Как се случва пред очите? Каква енергия има в тия хора, които изброи. И не само Недялко, Ангел и Петър, и с Теодоси, с квинтета е така, с Стоян Янкулов е така. Изобщо много са музикантите, които дават такава енергия. И това е важно. Ти на всяко свирене учиш от тия хора нещо. И да не е музика, и поведение да е, и реакция. Трябва да се гледа и да се учи от такива хора. Той затова и резултата всъщност е такъв, може би, именно заради тая енергия и която енергия пък сама по себе си те кара да предварително да си много, много отговорен. Аз ти благодаря, че и по този начин го и представяш, защото от страната на публиката мога да кажа, че и като музикант, и като обикновен слушател не изглежда чак толкова трудно. Нали? Хората си мислят, че той пеел просто толкова си може и те си излизат и си правят си програмата. Той наистина толкова си може, той повече от това не може. Но в хубавия смисъл на думата го казвам, нали, че реално, както във всяко нещо, положения огромен труд прави нещата да изглеждат много лесни, пък всъщност за това се крие доста ние се подготвяме. Ние се подготвяме това нещо да изглежда така. То не е да набутнат на сцената и давайте. Толкова автоматично, да. Това не играе.